Здравейте на всички! В това видео ще ви разкажа за новостите в IQOS 3 и IQOS 3 Multi и ще ви кажа като цяло дали се заслужава. В България мисля, че трябва да излезе сега началото на декември месец, но тук в Англия ние го пробваме от 15 ноември, тук дебютната му дата беше 15 ноември. И за тези две седмици мога да кажа някои неща, които са ми направили впечатление и като цяло дали се заслужава да се закупувате ново устройство или да се закупите старо или просто да се останете на старото. Започваме първо с IQOS 3. Първото нещо, което ме направи впечатление, още когато в стора взех устройството, исках да нагрея един стик, е, че самият холдър е сякаш по-тънък и леко по-къс от предната версия, която беше 2.4 на IQOS. И когато го фанеш в ръката, самия холдър се усеща по-добре. Също така, когато поставяш холдъра в преносимото зарядно, можеш да го поставиш без значение в каква посока, като преносимото зарядно се приема холдъра, затваряш се зарядното и се зарежда. Другото нещо, което също ме направи хубаво впечатление в холдъра, е гнездото, където поставят самите стикове HEATS. Сякаш е направено от някакъв малко по-различен материал и самият стик се плъзгаше по-лесно, след това се изкарваше по-лесно. Може би повечето от вас, които пушат отдавна IQOS, знаят, че при старият IQOS 2.4 понякога се случваха проблеми, оставаше тютюн вътре или самият стик залепваше вътре в гнездото, където е после трудно се премахваше и горе-долу на мен на всеки 10 стик ми се случваше да се чистя там, където е гнездото, поради някакви такива причини, че е останал тютюн или че е залепнал стик. И също знаете как на събите стикове отстрани имаше после едно като тъмно петно. Това беше, може би, следствие на залепването на самия стик вътре. Следващото нещо, което ме направи впечатление, е, че капачето на холдера се отваря и затваря по-лесно, нали съответно, когато поставите стика и после го премахвате. Както и нагревателят е, може би, по-нов модел и стикът се продупчва доста по-лесно, отколкото при старият. Другото, което е ново при IQOS 3, е, че холдерът и преносимото зарядно се зареждат една идея по-бързо. Тук на плакатите пише 15%, не съм сигурен дали е точно 15% по-бързо. И се отваря самото преносимо зарядно, когато се изкарат холдера, се отваря по малко по-различен начин, отваря се настрани, а не както е при тези старите устройства, така нагоре. Това се отваря настрани. И последното, което ме направи впечатление, че е нещо ново в IQOS 3, е механизмът на почистване и четката. Имаме нова четка в комплекта и устройството се почиства доста по-лесно от старото. Започваме с IQOS 3 Multi. Това, което ми направи първо впечатление при него, е, че устройството е по-малко от нормалният IQOS 3 и старият, който бяха. С едно зареждане издържа до 10 цигари, които може да ги пуши една след друга, 10 стика, и се зарежда за около час някъде. По принцип го дават 75 минути, но аз мисля, че за около 60 минути се зарежда на максимум. IQOS 3 и IQOS 3 Multi имат доста повече опции за персонализиране, отколкото стария модел, който беше IQOS. Тук вече имаме различни цветове на капачетата и на панелите и може да се го направите абсолютно както вие си искате, с каквито си цветове искате. Казах ви промените, които ме направиха впечатление през тези две седмици. Сега ще ви кажа дали се заслужава. Според мен лично не се заслужава закупуването на нов IQOS, тъй като реално промяната между стария и новия е само дизайна. Дори представителите в стора ни казаха, че няма нищо ново освен дизайна. Механизмът на нагряване на стика и усещането, когато пушите стик, е абсолютно едно и също, т.е. нямаме абсолютно никакво подобрение в това отношение, а имаме подобрение само в дизайна на устройството. Другото нещо, което не ми харесва, е, че няма някаква програма за лоялни клиенти или нещо такова, както е, например, при Apple. Нали, всяка година може да се върнете старият iPhone, да се закупите нов, но тук това нещо го няма. И сега, например, ако аз отида и си купя IQOS 3, ние в момента имаме 3 IQOS от старите модели и де-факто, смисъл, не знам какво ще ги правя.
Не може да ги продадете вече втора ръка, защото след черния петък цените им паднаха на 45 лева и може би в момента втора ръка може да им вземете 30 или нещо такова. Новият IQOS 3 струва, мисля, че в България ще струва 220 лева, нали, поне така се говори. Тук в Англия струва 99 паунда, което в смисъл за мен не се заслужава да преминавате от старият модел към новият и да давате отново 220 лева за промени само в дизайна. Мисля, че на тази година Филип Морис се помислиха за нещо като Apple и решиха, че всяка година може да пускат ново устройство, но де-факто аз смисъл аз съм, нали, голям фен на този метод на пушене, който е за нагряването на стикове, а не паленето на цигари. Разбирам, нали, че действа по-добре на организма, дори от април месец тази година започнах да пуша IQOS, но този път наистина много ме разочароваха, като има промени само в дизайна и искат отново, в смисъл за мен това са много пари за едно устройство, което нагрява цигари, нали, при положение, че след това също трябва да изкупувате и кутии, където са с хийцове, а не, нали, да ядете само веднъж парите и после да го използвате. Тези от вас, които вече имат устройството или на които им предстои те първа декември да си го закупят, след това може да споделят долу в коментарите вашето мнение за устройството, заслужава ли си, не се ли заслужава. Ако вие виждате някакви други промени, също може да ги споделите с нас. Но за мен лично, аз лично след 2 седмици изпробване на IQOS 3 няма да го закупя. Може би не знам ако другата година пуснат нещо по-ново, нещо по-иновативно. Може, но IQOS 3 специално не. Това беше всичко от видеото. Надявам се то да ви е харесало. Тук някъде долу ще поставя бутон, ако искате да се абонирате за нашия канал. А също така ще поставя и линк долу в описанието за социалните ни мрежи, на мен и на Бери, Instagram, Facebook, насякъде може да ни последвате. И ако имате някакви въпроси, да ни пишете долу в коментарите или налично в социалните мрежи. Чао и до следващото видео!